жалби, които бяха подадени в институцията през миналата година, е много голям броя на колективните жалби по проблеми, които се отнасят до големи групи граждани. Например, в сферата на образованието такива са жалбите срещу правилата за прием на деца в детските градини, срещу различното качество на обучение на първокласниците, респективно затруднения прием в някои училища на първокласници, жалби срещу учебните програми, жалби срещу тежките раници, жалби срещу черно-белите учебници, срещу закриването на училища, техникуми. Т.е. това са жалби, за които стоят интересите на много хора и те показват наличието на системни проблеми в редица сектори. Част от графиките ще можете да разгледате и в доклада, който съм изпратила. Се ангажирам също така да изпратя на всеки народен представител днешната презентация. Мисля, че там би имало интересни констатации и изводи и за вашите избиратели. Например, графиката на страница 13 от презентацията, която показва какво е разпределението на жалбите по областите, като всеки народен представител има свой избирателен район, да би могъл от нас да се информира и за това какви проблеми са поставени от хората от съответния регион. Като че ли най-адекватно и най-образно показват динамиката на нашата работа хората, които посещават приемната на институцията. Така че една част от доклада е посветена на тази част от нашата работа. Числата и тук говорят сами по себе си. През миналата година, 2017, 6682 души са минали през приемната на омбудсмана, а обажданията на телефона са 11819, което означава, че приемната е посещавана дневно от 25-30 души, а телефонните обаждания са над 50. Редовно откриваме и горещи телефонни линии по конкретни проблеми на гражданите, така че експерт с необходимата експертиза да е непрекъснато на разположение на гражданите. Такива горещи телефонни линии открихме, свързани с трудовите права на гражданите, с възможността да заявят и да получат обезщетения в определени срокове от фонда за гарантиране на вземания при фалит на предприятия, а също така и са жалби, свързани с работата на енергоразпределителните дружества и по-специално с проблемите, създавани от едно от тях. За информация отново на депутатите, тъй като много от хората ни попадат в нашата приемна през народен представител, тя е отворена всеки ден от 9 до 5.30, задължително един ден от седмицата приема омбудсмана, един ден с заместник омбудсмана, главния секретар, началника на кабинет. И по този начин през нас, също през мен, през Диана, са минали през миналата година проблемите на по няколко хиляди души. Правата на децата бяха един от важните акценти, един важен приоритет в работата на институцията през миналата година. Така че очаквано броят на жалбите, които се отнасят до правата на децата, беше значително увеличен. Смея да твърдя, че това е и в резултат на кампанията за популяризиране на омбудсмана като защитник на правата на децата, която организирахме с моя екип. Реално се срещнахме с повече от 3000 ученика в 10 училища, в различни градове по темата права на децата и как би следвало чрез средствата на детското и училищното самоуправление на детските омбудсмани, които бяха избрани в много училища, да се защитават тези права. За първи път през миналата година и броят на жалбите, подадени конкретно от деца, нарасна. Има 20 жалби, които деца са подали към институцията. Проблем, с който се сблъсках, встъпвайки в длъжност като омбудсман, оказва се, че въпреки, че от 2012 година омбудсмана има законов мандат да защитава правата на децата, в институцията към този момент нямаше нито една жалба, подадена от дете, което означаваше, че децата не ни разпознават като защитник на техните права. Ако мога да откроя
се нарушават ежедневно от различни институции, бих откроила необходимостта от подкрепа на децата в техните биологични семейства, приобщаващото образование, насилието на деца в училище, на улицата, в дома, децата с увреждания, огромен проблем, който е на вашето внимание и предвид протеста на майките, който е пред институцията на Народното събрание. А децата в конфликт с закона продължават деца да прекарват детството си за решетки заради забавата от страна на Министерство на правосъдието да внесе дълго очаквания закон за детското правосъдие. Много се надявам, че това ще се случи през следващата пленарна сесия. Може би тук е мястото да кажа няколко думи за изработения от мен и моя екип проект за закон за личната помощ, за който протестират майките на деца с увреждания. Наистина това е проблем, който няма да... Всъщност това е проект, който няма да реши проблемите на всички хора с увреждания, но проблема с асистентската грижа, с личната помощ, най-вече на децата и на възрастните с най-тежки увреждания, тези, които имат нужда от чужда помощ, може да бъде решен чрез тези правила, като основните моменти, които предлагаме за промяна, са два. Първо, да се промени подхода и личната помощ, асистентските услуги да се предоставят след конкретен анализ на нуждите и потребностите на всеки човек. И второ, да се прекрати с проектния принцип в асистентските грижи, който обрича семействата на децата с увреждания на пълна несигурност дали ще дочакат следващата промяна и следващата програма. И ситуацията с майките на деца с увреждания, които са принудени от обстоятелствата да се грижат 24 часа със своите деца, които в един момент се оказват